Легнете в леглото и забравете за нощното неудобство. Никога повече няма да се чувствате засрамени. Кога трябва да опитате този метод? Ако пропуснете това видео сега, може никога повече да не чуете за него. Но преди да продължим, искам да се насладите на това видео с цялото си сърце. Кликнете на малкото сърце и освободете вътрешното си аз. Точно под коментарите има малка стрелка, сочеща надолу. Кликнете върху нея. Направете го сега. Много благодаря. Сега ме следваш. Кажи ми в коментарите, ще го пробваш ли или не? Някои хора ще кажат, не ми трябва, но други ще кажат, да, трябва ми, а понякога просто ни трябва нещо естествено или дори умствен стимул, за да решим проблемите си. Затова ви показвам това. Сигурно сте чували за чесън, нали? Харесвате ли чесън? Коментирайте под това видео и ми кажете дали го харесвате или не. Нуждаете се само от една малка скилитка чесън. Дори половин скилитка на празен стомах е достатъчна. Погълнете я така.